След като спечелих 5 поредни световни купи по плувен маратон, в края на 2005 година решихме да направим нещо по-различно, да приемем предизвикателството, да направим нов световен рекорд по преплуването на Ла-Манша, едно от най-тежките, може би едно от най-елитните състезания в плувния маратон. Рекорда беше свален до 7 часа и 3 минути. Нашата идея беше да сме първите, които ще успеем да подобрим това постижение и да слеземе под 7-часовата бариера. Сравняват Ла-Манша с Еверест и много по-малко хора са успяли да преплуват Ла-Манша, от колкото хора са успяли да се качат на най-високата точка на земното кълбо. По време на самото плуване винаги си мислех дали ще успея да подобря този рекорд, защото ми беше ясно, че плуваме 7 часа, се бориме за буквално за някакви минути и секунди, които щяха да донесат разликата в подобряването на рекорда. И по обясними причини, 25 минути след моя старт стартира един мой конкурент руснак, Юрий Кодинов, който имаше също реални шансове да направи този рекорд. А аз трябваше през цялото време да бъда мотивиран, да гледам напред, защото не е тайна, че минаваха мисли през главата. Евентуално аз да подобря рекорда и 20 минути по-късно той да подобри отново моя рекорд, и това беше неприемливо за мен по време на състезанието. Така че това беше една от основните мисли, които минаваха през главата. Желанието да покажа, че съм по-добър в този ден и че ще бъда носител на новия рекорд. Нашия късмет беше на 24 август 2007 година. В 10 часа 11 минути по Гринвич стартира нашето преплуване. И така станах първият човек, който успя да преплува Ла-Манша за под 7 часа, именно 6 часа 57 минути и 50 секунди. След края на моята спортна кариера бих искал да помогна на тези, които искат да тръгнат по моя път, за да постигнат това, което аз съм направил. А защо и не да стигнат по-далече?